Предвид дъждовната есен и тежката сидбена кампания, много фермери не успяха да приложат почвен хербицид. Като следствие от това в момента наблюдаваме развитието както на житни, така и на широколистни плевели. Поради наличната влага в почвата и благоприятните температури, плевелите имат непрекъсната вегетация и това ще наложи по-ранни вегетационни третирания. За тази ситуация FMC ви предлага комплексно решение – Ativior Pro пакет. Ativior Pro е комбинация от два продукта с 5 активни вещества. Контролира икономически важните житни и широколистни плевели, като включва антидот за максимална селективност към пшеницата и прилепител за по-добър хербициден ефект. Ativior Pro пакет успешно контролира проблемните житни плевели като видове райграс, овсига, видове див овес, васатка, лисича опашка и други. Благодарение на цервента, включена в пакета, имаме отличен контрол и на широколистни плевели като лепка, теменуга, мак, лайка, видове великденче, бял трън, самосевки рапица, слънчоглед, ралица, здравец. Ativior Pro ви осигурява и почвено действие отново срещу всички плевели. Реактивира се след всеки дъжд. Не позволява вторично заплевеляване и не влияе на следващите култури в сидбооборота. Ativior Pro може да се прилага и в по-ранни фази от развитието на културата и при по-ниски температури над 8-10 градуса. FMC предлага Ativior Pro в удобен за вас пакет за 150 декара. Ativior Pro няма слабо място.